Така, здравейте всички ми гледате. Аз съм Сеня Пени и това е нов епизод на Пакоплан. Това е 6-ти епизод и днес от Пако час сме в война. И това е 6-ти епизод на Кош Клас. Този клип сме в война. И се надявам да спечелим. Ние със сигурност ще спирим. 20 на 19 сме. Освен ако те не направят някаква бърза офанзива, може би ще спечелим. Чакай се. Кажете... Хай на YouTube. Така, войната е 20 на 19. О, Стан снима. Така, сега е време да изпукам някои атаки, докато свърши войната. Сега войната е към, разбира се, както винаги. И се надявам да спечели. Тук то е Боби, бе. Лето, то. То. То е Боби някакво беден. Може да е много добър човек, просто някакво. Може да има невидирата с Ферари. Не знам. Техни са проблеми. Те май са приятели, не знам. Еми... Сега ще ви покажем някои атаки. Първо на Стефан. Стефан последно години се обоставя много добре. Атаката замръзна май и излезла от игра. Нямам си на идея. Добре, ще ви покажа как Стефан откува история. Так ще я покажа. Но, ето вижте. Може тук да не печелим определено много. Обаче, войните ги водим, вижте, равни сме. И това се случва само заради някакви грешки. Ето, вижте, от тук започнахме новите игри. Защото до тогава бяхме някакви. До тогава бяхме бочно неактивни, тук започнахме да играем активно. И вижте, една победа. Едно равенство за малко за победа, тук аз фелнах. Тук близко до победа, те направиха почти максимум. Тук сгрешихме вече, защото там се щупи телефона и почти никой не такова. Защото имаше такова разправия в клана. И тук печелим. И сега ще печелим и тая война. 20 на 19. Сигурно не е много сигурно дали ще печелим, но може би. Ето. Така. Дай сега да го гледаме на Стефан клипа. Пак слушам.
Едвато школа на училище ни се отразява зле. Защото много време, че нещо се отразява. О, атака. Нещо ми се отразява зле, че ходим на училище. Това е много добре да ходим на училище и да начаш материали. Обаче нямаме достатъчно време да правим тези. Няма как да взема 50% на 2 звезда на Ферари. Ако взема си ми здравния, но няма. Аз имам атака, Роки има атака, и Психи има атака, Роки може да разбие всичко от тези, да взема си здравния, или да взема на този. Но не е много сигурно, но какво. Сега ще покажа може една атака на Ферари. Той е най-почтеният ни колидър. Най-активният по него. Продължава ли е такова? О, взема 2 звезди. Вау! Те ни изразниха. Те са много равни, но те гуват при това, че не зачитаме. Тук са ми сме открили гуи. Така. Значи са 5 на 3 звезди. Ми ще го получи. Що ми даде пека, не ми е ясно. Ще ми помага, ако... Ай, база, защо не ми харесва. Ох, иска да пускаме клип, а иска да пускаме музика. Добре, ще пускаме музика. Сега да видим как се го откува.
Чакам те първо. Ох, Роки! Две бе! А тук ми подготи. Кой иска Роки сега? Това не е Роки. Роки, вземе кръс и пет. Ето го. Роки напада. Тъдън, тъдън. Две минути. Я да видим четвъртия. Аз четвърти мога да тукам да. Той беше тук на тъм. Третия тогава. О, ти няма по-хуба база. Да, по-хуба. Еми аз дай си видим армията. Готова ли ми е? О, чакай. Гигант трябва да имам. Да извадя. Не, Хокрайда. Най-дали по. Я по-добре да слава Хокрайда. Не, гигант. Гигант. Този път ще опитам да го правя по-хубава атака. Не ги пускам като лъжи. Нямам спелове! Моля! Моля! Нещо бързо! Една минута. Лад! Моля те, кажи ми, че... Поне ще спеля някакви спелове направя. Леле, леле, леле. Поне да ми сме да направя само два спела. Парам седми. Хайде. Няма, този знаем се. Сега го мърим, знаем се не е. Муди ти лава. Ha ha ha!
нашел там дракона. Да, я на время там не рожком был. Один тут один. Баллон. Баллон. И ако не вземе 3 звезди, изглежда. Он е той, аз ми пършим, че ми види. Гледи, гледи, как ми вдуха бомбата. Просто оп. Просто ми пейка да е спорен. Взе 3 звезди. Идеям това ви е хареса този по-долу клуб. Гледайте да потиша, не само вземе 3 звезди. Сега ще бъде трудно да спра така. Иде на екрана такова се. Чак сега да им напиша да гледат клипа. И се надявам да ви хареса клипа. Аз бях Сем, вие бяхте хората, които ме гледате. Надявам се да ви хареса клиповете. Абонирайте се, харесайте клипа и до скоро.